Добро утро на всички! Стига си викал! Добро утро на всички, добре дошли на петец с Зарко. Днес майка ми ми се обади по-рано сутринта. И ми каза... Имам от епидемията. Нека видим каква е нейната идея. Помниш ли какво много обичаше като малък да ядеш? Искаме и те любимите ти храни, бебешките. Помниш ли ги? Бебешки храни? По парката не ли помниш? По парка. По парка. Припечена филика с масълце и сиренци. Добре, идеята ти това е? Как аз се казвам? Аз съм ти приготвила. Какво съм приготвила? По пара. Да, бе. Вид, припечена филика, масълце. Какво си приготвила? Припеках филика. О, Боже Господи, ма ти си сериозна, бачи. Само сирена съм ти извадила. Ма, как ти хорма тия идея? Ти, между другото, как... майка ми доста често е така ми звъни. Да, беше, нали, настроено интрото и така нататък. Но наистина тя е така ми звъни и ми каза, имам идея с те и ми затварям. И защо съм е ял тая храна? Можеш ли да ми обясниш? Не обичаш я. Обичах я? Да. Аз на една годинка съм говорил, сигурно. Абе, говориш, сега обичал, не обичал, който да пошетиш. Припечеш филийката, хубаво да е топла, ма тя водата не е довежда. Чай малко сега. Така стават нещата. Искаш, не искаш, това е. Вода и хляб, ле? Да. А, Боже. Кът си няма избор. Хляб с вода. Виж какво, хората само лук не взяли хляб на времето. Не е смешно, че не си вълзи. Хляб и вода, човек. И сирен не ще сложа. Всяка сутрин. Не спираш, после вече като излязаха зърнените закуски там, ние детас не ги харесва, че ги ядеш. Аз ги ям. И още. Да. О, аз това не мога да го ям. Той като ми омекни. Несквик, извинявам се, това не е майка ми. По парка и с бисквитки, с кисело млекце. Да разбирам, сменяли пари. Това ли? Не, това се ядеше. Майка, това нещо изглежда като повърне. Еми то, това е такова. Е, виж колко скъпа закуска, какво не говориш ти? Кашата, банановата, дано да има още, ще отидем да я купим. Дано да има. Ти много я харесваш. Добре, а помниш ли буквички, кускус, макаронки, юбка? Кускус правих за 2549 да, абонати, като имахме. Да, тук хляба ти е пълнозърнето, с пълнозърнест, не знам какъв много... То ти не слагава ли си? Не, ще объркаме нещата. Няма да е тая. Какво е? Протеин на Джим Бим. Майка ми ми поръчва... Не е само учил. Майка ми ми поръчва всеки месец да изгъм. Безплатна реклама! Не, наистина, независимо от възрастта, която гледате, защото знам, че ме гледате и по... Сега не мога да кажа възраст, не. По-озрели. По-зрели хора, да. Не се чувства възрастен, окей, аз не се чувствам възрастен. Добре, окей. По-зрели хора. Добавките не са само за младите. Има и добавки за възрастни. Така че може не само да приемете протеини, витамини. Има здравословни храни. И когато използвате моя код RIFP, ще получите 5% отстъпка. Аз печеля комисионна. Знаете, напълно искрен съм с вас. Джим Бим са доволни и вие получавате качествени добавки, така че... Деца, пробвайте, ще ви хареса, сигурно. Те не са деца. Абе, сигурно и деца има. На тинейджера ти викаш деца ли? И деца са ми на мен. Водата ми е повече, сигурно. Не! Човек, ям вода, хляб и сирене. И масло. Сутрин задължително в парка много се едеш. Сега няма какво да си къпам душата, харесваш. Аз съгъм и ти си едеш. Напомни се за те. Купувал съм че заешко имаше, то беше много скъп тогава. Колко скъп я да речи? Ами не помня. Един лев е било. Ви п***а много скъп, бе. Чакай, бе, заплатата беше, знаеш колко? Колко? Де да знам колко беше? Едно дете имаш, бе! Едно дете е скъпо било! Аз имам въпрос. Какъв? От хората. От хората. Ти ги задават на тебе. На мен. Първият въпрос от
Петко, на колко е? Кой на колко е? Аз на колко съм? Ти на мен очевидно не знаеш на колко съм. И сега ще ги сметна. Тя и тя не знае на колко. 48 май. 48 съм, Петко. 48? Да, Хинкова. Какъв беше завтрак като малък? Сладък. Малък. Много сладък беше. Много сладко и добричко детенце. И си идеше по парката без проблем. Кой е най-големият гав от Евелина? Гав? Не знам какво иска да кажа с това. Ох, аз не знам. Може да се нарече гав, като почваше да говори Светозар и непрекъсно казва: кажи мама, кажи мама. Той седеше и ма гледа. Аз се отказвам съответно, после пак, нали, обръщам се и той почваше: ей, ей, а от това ма побъркваш. Ей, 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 бе, ей, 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 ти. И аз пак чувам: мама, мама. Той пак се ти мълчи и ма гледа. Хоп, се вратна очи да някъде пак: ей, ей. Каква беше реакцията й от Реджи? Ти знаеш Реджи? Да. Каква беше реакцията й, кога разбра... Той не може да пише Реджи. Кога разбра, че ще й се роди син? Честно да ви кажа, тъй като в родата нямаме само женски брат, на страна има женски. На мен са падна... голяма рода. На мен са падна частта момченчето. И си към: боже, аз съм гледала две момиченца. Айде, Стефани, не мога да кажа, че съм гледала, но Антония повече съм е гледала. И си към: как се гледа момче, не знам. Честно, беше непритеснено как се гледа момче. Не, очевидно си го изгледала. Набраво си го изгледа като хората. А. Остай малко. Не, взял си сиренцето. Ляпа го остай, обаче сиренцето. От Георги П. Като малък, забелязала ли си, ако има желание в една определена посока? Да, в смисъл... Един вид, отдил ли съм... Какво, отдаден ли? Светозар? Да. Естествено. Като всички деца не му се учеше. Обаче каквото и задължение да му поставих, да припише, да сметни, всичко се изпълняваше. Той се беше научил. Казала съм: свършиш ли го това и играеш, какво искаш прави. Знаеш, това му беше много повече рта, че осъзнаваше, че колко по-бързо го свърши, там на сега. Ти сега реклама ли ми правиш? А ти вече порасна, кой да ти прави? Йоана! Та, наистина да. Как беше задал въпроса на момчето? Старал ли се като малък? Да, стараеш се. В една определена посока. Най-вече се стараеше цъка-цъка с електронните игри. Беше голямо старание денонощно. Еми да. Докато не се превъртише играта, не, не, не. Превъртеше. Need for Speed. Книжката ми е оттам. И английският е оттам. О, английския ми е от игрите, да. Английския се е един сертификат, без да знам. Да. И си взех най-високото ниво на английски. Не, не си взех най-високото ниво. Не беше ли? IELTS, той е само за 2 години, но го взех с... Дядино с висока оценка, смисъл, как се казва, не знам. Аз не помня, те май бяха 8... 8 от 9 ли беше? Нещо такова, да. Да. Майко, вика да ми купиш билет за София и да ми запазиш хотел. Кош пресо. Ще ходя на изпит на английски. Какъв английски? Без стара, че не си ходил на английски. Какъв изпит? Че и на изпит, какъв че вам? Сертификат? Сертификат. Викам той пък на една. Ма ви знаете, че аз имам 1000 сертификати, хора. Да. Аз съм сертифициран готвач. Да. Сертифициран лоткар. Сертифициран свещар. Лоткар? Да, да, да. Дай сега на бебешките храни. Бебешките храни? Никак. Че са още бебе, не може да идиш голяма храна. Това какво е? Ябълко. Плодово. Добре. Това за десерта, а? Да, това е десерта. Круши ябълки искаш ли? Да вземем. Не. Зеленчуци и сьомга. А, не, това го нямаше на време. Ето, нямало го е, защото ти било 2 лева. Ето, ти взимала само за 1 лев. Глупости ми говориш. И колко? Това цялото трябва го изям. Кова е тази физиономията? Ми не ми изглежда. Е, да! И ти си ме тормозила с това нещо? Това трябваше да летиш. Вече като взе да вадиш дъбки мъжи, аз ти готвях. Е, вече е по-добрия вариант. Взима една лъжичка и там пластмасва съм чупа. А колко си яде? Колкото искаш, мамо. Ти плюш, аз пълня. Ти плюш, аз пак. Не е разгледа. Зарко с окна, аз ти казах. Ти си ме тормозила, бе. Аз трябваше се обая на социалните. Верно, как съм ти го давала? Хора, той има два цвята, това нещо! Добре. Колко грама е това? Може ти кажа. Мислиш ли? Огуркото.
Настръхна. Ох, милички. А има някакъв автоартист. Мога ли да ти кажа нещо? Не. И вечерта пак го едиш. Ти е хубаво, не можеш. Ти пиеш сок от моркови. Аз мога съм пил, но не харесвам пюре. Дай да го пробвам, той мога да го пробвам. А като излизахме на разходка, не е толкова. Да ти кажа ли? Не е лошо, но не ми харесва. Той мога да си го взема. От къде е зеленото, от мухлясалото или от двете? И от двете. Хора, къде се тръгнат? Следващия въпрос е, защо ме биеше като малък? Ей, никога не съм. А, да, ето това не е написано. Чакай, сега ще ти покажа едно нещо, което купи. Ти сигурно няма да имаш спомене. Това задължително ги купувах, като излезахме на разходка. Защото ти много обичаше да ми ревеш и да ми проваляш кафето. Майко ли светкавицата? Ти си развали обяда, мама, имаш пюренци по папката. Що съм ревала толкова? Що ти проклече това? Не бе, мама, не си проклече. Ти имаше херника и до годинка и половина някъде се трябваше да те държа на ръце. Ма ти не знаеш, че съм имал. Не знаех, последствие разбрах. Аз си мислих, че проклече ревеш. Зарко планиран не е. Може да се каже, че е планиран, да. Еми може, да реши. Не съм мислял сак. Не съм мислял сак. Така трябва да си покажеш колекцията от метал. Зарко споделя Оливие някой негов проблем. За слаби оценки или нещо такова? О, да. Винаги ме е казал, никога не е крил. Да, имал е слаби оценки, но за мен оценката не е важна. За мен е важно да завърши. Какво мислиш за Светозар, когато започна да се развива YouTube канала? Ама това не е като малък. И кога не е като малък? Добре. Бях много скептична. Викам, моля, тия глупости изобщо да не се занимаваш. Сядай и учи. Да. Ма, по принцип аз някак се сърза за това нещо, но никой от моите близки не ме подкрепяща, което аз правя. Зарка, за нас, значи аз, да, ползвам интернет, защото там за мен е важно да, сега вече не е така, да учиш, за да можеш да имаш хубаво образование и съответно хубава работа, вече не е така. Да. Но пък много се промениха нещата от към технологии и всичко. Да, аз съм за. Много маят, че прекъсна университета, защото беше с информатика. Се тая, човек. Абе не е се тая. Мене първото, което е, бях взел този сертификат, за да отида да уча в Англия. Мимо да. Бяха приели с Exercise and Science. Два университета, пак пред свършен факт на поставя, да. Обаче като чух цената. И някаква терапия беше. Имаше нещо. Забравих, да. Кинези терапия, точно така. Хубава тя, хубава тя, аз не искам да обременявам семейството, не ми плаща на работите. Второто, което е, аз исках още от малък да се занимавам с мои собствени идеи. Било то да си правя моите си работи. Както виждате, аз съм напълно себе си пред камера. Очевидно имам страхотна аудитория, която ме подкрепя, за което съм изключително благодарен. В момента ми се шегувам. Така е. Имам участие даже. Опитах се да си направя модната линия, но там работите не се получиха. Не се знае с времето. А не, аз не съм се отказал, но... Да, само... Някак си, ако ви се учи, учете, окоръжавам ви. Ако не ви се учи, имате някакви идеи, винаги трябва да си ги осъществите. Нека това да бъде ясно. Добре, аз вече съм наядах. А, не, каша имаме да иде. Стигайте! Кво е това? Да не вали от чула. А, това ли взе другото? Еми, това е каша. Това е на слънчо? На слънчо едеш. Човек, слънчо са топа. Че кой си ти има... слънчо? Кво е много? Слънчо зърнчото. А, еми... Любимото ми. Не, това не е слънчо. Това е пак ефтиното. Е, значи не го едеш, ама го нямаш. Ай, те нямат играчка. Йоана го обожава. 35 милилитра. Как ще го измеряме? Аз нямам такива. Ами ти как си го мирала тогава? Помня на око. Ме ти като слушаш ти лъчо, аз си мислиш, че си професионалист, не? Не съм ли? Как е? Сладичка ли е или? Аз не помня. Не, не сладко. Не, явно така трябва. Ма това... И ми още... Добре, ти видя колко грама сложих. И сега какво? Остана ли гладен? Ми, малко да. О, не, това е много грозно. О! Сладко и солено, е.
това беше видеото. Не ма нахраниха. Дали? Да. Дано да ви харесала идеята и видеото съответно. А, да. Реви, че не му хареса, пък не спря да яде. Ето зрънчето е. Зрънчето. Пак нещо си дал. Да. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото, абонирайте се, помолете ми да стигнем 100 000 абонати. 100 000. 100 000 не е малко. Колко години? Почти те. Яко. Това не го казвай повече. Защо? Кринджнак. Кринджнак. Знаеш кой е кринджнак? Карата се чувстваш, че не трябва да си тук. Неловко се чувстваш. Това е кринджнак. Защо така? Да. Надявам се ви е харесало видеото и до следващия петък. Peace. Peace кой е? Peace. Какво е peace? Ето, кринч.